Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го след поредното пето равенство на Левски в първенството. И общо 6 мач подред без победа. Положението вече става наистина притеснително. Днешното равенство може би беше най-малко очакваното от тези, които сините заформиха преди това. За мен лично най-притеснителното е, че конкретно в този матч за пръв път за мен поне се появиха признаци на игрова криза, освен на такава от към резултатите, каквато говорихме до преди днешния сблъсък на коритото. Левски за пръв път от дълго време насам не, поне според моите виждания, не надигра своя съперник или поне не го направи по начина, по който го правеше досега. Не знаем как процедираше Левски на Мъри до този момент. Натиск от първия миг, търсене и на ранен гол, който в доста от мачовете и падаше. Но така или иначе, игрово предимство от първата до последната минута. И то срещу далеч по-стойностни съперници, отколкото беше днешния, без изобщо да подценявам тима на Спартак Варна, който под ръководството на Киселичков видимо подобри облика си и най-вероятно и с помощта на Димитър Димитров Херо, който негласно помага своя приятел Киселичков. И както и се говори, пък след нова година най-вероятно ще поеме Соколите, но наистина ми се струва, че за пръв път можем да говорим, айде да не е точно за игрова криза, но за штрихи на такава. Дали се натрупа вече прекалено много умора в футболистите на Левски, дали е нещо друго, най-вероятно единствено Станимир Стоилов знае и разбира се неговото обкръжение, помощник, треньори, ръководство на Левски. Но Левски не доминираше. Левски не доминираше по начина, по който го правеше досега и то срещу последния в класирането. Левски нямаше идея, не знаеше как да стигне до гола, макар че този път за разлика от предходните равенства го направи и то цели два пъти. Два гола на Филип Кръстев, особено първия, изключително красив индивидуален пробив. И това, което най-малкото пък се очакваше е Спартак Варна да стигне до две попадения срещу Левски. Знаем, че Левски до момента поне беше с най-стабилната защита в първа лига или поне най-малко пропускливата. И сега не съм убеден след тези две получени попадения дали все още е така чисто статистически. Но поне аз лично не очаквах Спартак Варна да могат да отбележат два гола на Левски. За съжаление се случи. Това пък от своя страна затвърди едно друго правило от началото на сезона, че Левски не може да победи, когато допусне гол. Все още сините нямат победа, след като са допуснали гол в собствената си врата. Не знам това точно как трябва да се приеме, но е факт. Искрено се надявам, сега ще имам, мисля, седмица за почивка. То не е за почивка, но айде без официални мачове. Малко да отдъхна, защото наистина на мен лично ми се сториха доста изморени футболистите на Левски. Няма как да бъде по друг начин, тъй като общо взето едни и същи футболисти играят от началото на сезона почти без почивка. Много се надявах именно този матч да бъде преломния, да се сложи край на тази поредица от двубой на Левски без победа. Не се случи и честно казано, с оглед на показаното на терена, може би това беше най-справедливото
равенство на Левски, т.е. сините по-скоро не заслужаваха да победят Спартак Варна. А да не говоря, че в самия край на матча, в даденото 5-минутно продължение, Спартак Варна дори можеха да стигнат и до успеха. Другото, което най-искрено се надяваме, наистина започнах с това, че се появяват штрихи на игрова криза, просто да се останат едни штрихи, просто да е било един изолиран случай, един изолиран матч, но това най-добре ще се покаже още в следващия двубой, който е срещу традиционно неудобен съперник в лицето на Славия. Дай Боже пък именно срещу белите Левски да щупят най-накрая това каръкле, не знам какво е, и да се върнат на победния път. Би било доста сладичко, най-вече с оглед на президента на футболен клуб Славия, който е най-меко казано недолюбван от феновете на Левски. Така че една победа срещу Славия може би пък да даде един тласък на Левски в заключителните изключително важни матчове до края на годината, които са евентуално два срещу Лудогорец. Казвам евентуално, защото все пак Левски първо трябва да преодолее още един съперник за купата на България. Има и да се изиграе един отложен матч за първенството. Много ми се иска наистина да се стигне до победа срещу Славия, за да може да поемат глътка въздух малко футболистите днес. Освен всичко останало ми се видя и наистина едно солидно напрежение в футболистите. Пламен Андреев на вратата неуверен, не е само при него, той все пак е и само на 17 години. И въобще не говоря тук за головете на Спартак Варна, защото според мен лично той няма никаква вина за двете попадения на Спартак Варна. Но в някои други ситуации, накрая се сещам и центриране от ляво на Спартак Варна, някой от Левски не успя да я изчисти. Пламен не посмя да я хвани, ми я изчисти с левия крак. В никакъв случай в такава ситуация не можеше да се отсъди двоен удар, ако я беше ловил, но не посмя, което за мен лично е по-скоро признак на напрежение. Но и в останалите футболисти на Левски се забелязваше. Същото явно поредицата от... за Левски са си негативни резултати и равенствата са си негативни резултати, така че можем да го кажем и така. Поредицата от негативни резултати явно дава доста сериозно и психологическо отражение вече върху отбора. Айде, едното се прекъсна това, че Левски нямаше в поредица от двубой вкаран гол. Едното днес се прекъсна, дай Боже пък и поредицата от мачове без победа да се прекъсне в следващия кръг. Така едно по едно да се развалят черни магии и Левски наистина да тръгне напред. От към резултати, пак казвам, от към игра, мисля, че всеки отбор може да... Не може, всеки отбор има слаби мачове. За мен лично този беше първият слаб мач на Левски от началото на първенството. Така че дай Боже да е било едно изключение, а не тенденция. Затова и казах штрихи на игрова криза, а не игрова криза, защото от един мач няма как да правим генерални изводи. И още повече, пак казвам, според мен това беше първият мач, в който Левски игра не слабо, но не надигра тотално своя съперник. Искаш да кажа нещо ли? Ми, само ще мълчиш. Ами, това е факт. Това е факт. Просто тези обективни неща, които са фактори за формирането на един отбор, натежаха. Значи, доскоро така, таланта, уменията, знанията и опита на Мари компенсираха нещата, старанието на футболистите, но отбора от към потенциал е лимитиран, няма и голяма резервна скамейка.
Ти сам каза, че е уморен. Никаква по-точно. Сам каза, че е изморен отбора и изтощен, което се оказа влияние. Просто трябва освежаване, което означава селекция, за да бъде в лято качество. И тогава вече биха се променили нещата. Разбира се, в предните мачове и преследваше и мал шанс, нека се признаем. Но ако няма освежаване, ако няма поне 3 или 4 попълнения, които наистина да бъдат на място, с този отбор просто мечтите са лимитирани, да го кажем. Ами, той мърси. Тоест, те мечтите винаги могат да се останат, мечтите могат да са всякакви, просто потенциалът е лимитиран. Няма как да се изисква повече. Мърси всъщност предупреди веднага след триумфа за купата, че искрено се съмнява, че този отбор подлежи на надграждане при тези условия. Значи, когато нямаш резервна скамейка... И че не може да обещая надграждане, по-точно бяха думите, тогава на много хора им се стори малко така... Ами нещото се появи там, победите над Паук... Шашаво, но ето... В момента се убеждаваме какво точно е имал предвид Станимир Стоилов с тези думи, че не може да обещава над граждане. Да, когато нямаше резервна скамейка, стига се общо взето до тук. Сега много хора най-вероятно ще бъдат и прави, като казват, ма срещу последния няма оправдание. Няма. Не, прече Спартак е, за мен не е отбор за последния. Няма, ама ти като не мога да ходиш вече по терена от умора, колко да е... И като няма как да направиш адекватни смени. Няма, вижда се, пускаш Асен Митков, все още младо момче. Атаката се поведи от дете. Току-що навършило 17 години, ако не ме лъжи памета, или още не навършило съвсем. Значи, може би бих казал по-важни неща за решаване и би трябвало Мъри да бъде оставен на мира, отбора да бъде оставен на мира. Сега не мога да искам да кажа нулева година, в крайна сметка това е Левски, сините амбиции винаги са високи, но да не се правят мелодрами от подобни резултати. Не, няма да, вярно, серията наистина е неприятна, не искам да говоря като нали, приложих на сините, но трябва да се гледа обективно в крайна сметка. Трябва да се гледа обективно, това са обективни фактори. Драме. Ами не да бъдат оставени на мира, да бъдат интегрирани юноши по възможност с наличния ресурс, който видно, че не е толкова голям, да бъдат привлечени някакви футболисти отвън и полека-лека се гради отбора. Драма може да се прави при едно единствено стечение на обстоятелствата, което феновете на Левски не позволиха да се случи. Апропо, за пореден път Левски и далеч от София домакини, сектора за гости е изпълнен. Малко преди двубоя с Спартак Варна, т.е. между двата двубоя във Варна, Черноморие и Спартак, се проведе една поредна левскарска среща. Тогава Иво Ивков каза, че много се е изписал, забравихме къде сме били, а всъщност още сме там, явно имайки предвид чисто финансовия проблем. Така че аз лично бих призовал без отчаяние за феновете на Левски да продължим да помагаме кое с каквото може на клуба, било то с дарения, било с покупки от официалния магазин, било с купуване на виртуални билети, било с купуване на реални билети и още следващия матч с Славия отново, то срещу Славия всъщност няма как Левски да не си е домакин, но отново... Официално матча къде е? Официално си е на Герена. Е, ясно. Защото беше нов, че купил, мога да ви... Как мате ни билети? 50-60 лева? Тоя път, да, няма да плащаме щити по стадиона в Овча купел. Та отново минимум 10 000, дай Боже, да бъдат на Герена. А това пак още повече ще озлоби противниците, айде така да го кажем, на Левски. Защото виждаме криза от към резултати, колко мача Левски не е победил и продължават всякакъв вид стадиони, сектори, клетки и така нататък да са изпълнени до крайен предел от феновете на Левските. Това за мен е по-важното. А другото позитивно пък е Станимир Стоилов каза, че има подобрение в всеки аспект в клуба, говорим нали, от година назад. Така че дай Боже да чисто на клубно ниво да се продължава по този начин, да има още по-голямо подобрение, пък резултатите така или иначе, щом Станимир Стоилов се е захванал с това нещо, ще се дойдат по местата и то не веднъж сме зачеквали тая тема, но дай Боже да дойде един солиден голям
било то спонсор, било то нов собственик, който да осигури така нужните свежи финансови средства за една прилична селекция и оттам нататък вече, каквото Сабя покаже, каквото Мари научи отбора и каквото дал Господ. Моето мнение е, че по-добре да дойде голям спонсор, говоря обективно за това, което Левски представлява в момента, отколкото нов акционер. Един нов акционер, колкото да е богат, винаги е предпоставка за риск. Ако ще даде United Group или примерно даде собственика на Manchester United. Разбира се. Което едва ли ще проведат интерес за българския пазар, но това ръководство с така допълнителни финансови инжекции, мисля, че това е по-добрия вариант. Що се отнася до Фенерто, аз не знам какво може да искате повече от тях. Абсолютно нищо. Никой нищо не иска повече от тях. Ясно, мисля. Освен вместо 10 000 до 12 000. Т.е. Станимир Стилов нееднократно го е казал, че единствено феновете... Скоро учите колко? 7,5? 8 милиона лева за една година? Вече наближиха 8 милиона за 8 месеца. Може би стана 10 милиона, че повече за една година. Това е... Последният учет, ако не ме лъжи памета, вече беше над 7,200. Те, че при вас много неща са положителни. Те за момента, реално само резултатите. И не чувствам, че е необходимо търпение. Па ще видим. Ай, ми се струва, че прекалено, прекалено много вдигнахме летвата на очакванията. И това го има. И това го има. Може би трябваше да сме малко по-смиренички, малко. А все пак говорим за Левски, за феновете на Левски. Казах ти преди месеци половина. Свали розовите очила, ти не искаше. Кажете са сини. Ма тогава ставаше въпрос за съвсем друго, Жоро. Както и да, шегувам се. Тогава ставаше въпрос за евентуален фалит и аз ти казах, че няма да се стигне, че феновете на Левски няма да го позволят това нещо. Не бе за фалита, беше и за играта, и за всичко, както е. Знаеш, че не обичам се заяждам. А ще изнамеря предаването, беше точно за това, че Левски никога няма да сложи тире, тогава ми каза да не слагам... А, тогава също да. Ми пак не бързай. Макар, че вече този вариант намалява много, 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 нали, като вероятност. Но пак не бързай. Добре. Дай Боже да завършим с това. Пожелаваме си една хубава победа на Славия, с която Левски да тръгне нагоре и откъм резултати.